Както казвам винаги, ЦСКА и на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока виж какъв грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кокала, та-та-та-та. Добър ден отново. Нови два матча в Захапи Кокала само в Паунсбет. Борба за Шампионска лига. Да, Рома са на 3 точки от Шампионска лига. Така че на всяка цена ще иска да победат Фиорентина, които не се борят за нищо. Така че бих дал точен резултат 2-0 за Рома. Следващия мач в програмата Евертън Ман Сити. Знаеме значението на този матч. При 3 точки Ман Сити запазват на 100% да спечелят Шампионската лига, тъй като са и с матч по-малко. Висшата лига, не е шампионска, извинявайте. Но пък Евертън ще се борят за участие в матчовете в Европа. Така че при една победа ще се доближат в тази зона. Така че тук бих дал точен резултат 2-2. Отново равен. И това е за днес. Утре пак.